Здравейте хора, аз съм Куки Пипин, но съм от друг никнейм Дори. Сега ще рекламирам Хозуни хака в Slivencraft и ще ви обясня къде да го изтеглите. Долу в описанието ще дам сайта. Значи ето го. Има Fast Play, Free Cam, Night Vision, Sneak и още много хубави команди, например пускаме антик на облака. Така, къде ни е килаурата? Всъщност всичко да го дадем на Макс. Така, от ръви е килаура, ето. От мови е спринта. От нови е на файл. И за сник, но най-важно ви е килаура. О да, екстрея ви е от Х. Ето го. Добре, сега ще изляза на PvP с хака. Ето. Докато пиете полшенка или ядете ейпълка, пак биете. Чекайте, отиваме при Етолония. Ето ви, видяхте ли колко бързо почва да умира. Забеляза май, че съм килаура. Така, оттрепахме един. Пак пускаме килаура. Цепим. Килаура. Антик много пак е много полезен. Да знаете. Фак. И още един. Има убиха и мене. Така ще опитаме още един рунд. Само че този път взема само с так голден ейпълки. Една спитка и две стрелитки. Меч ни трябва. Sharpness 5, Fire 2. Добре, пак отиваме. Ще вземем още сплитки. И още стрелитки. Добре, много мога. Излизам. О, на то горе става нещо. То се джъмпва това, добре, няма да си губя времето. Не мога. Абе. Ето един. Ще е добре той King Monkey 2003 да спре да ме бие.
Ох. И добре, това беше от мен. Дано клипа ви е харесал. И пак казах, отдолу ще оставя линк в снимането на художеството и чао.